първа на бухалки. Това не го желая никоя гимнастичка, но това е състезанието. Такава красота с два бездушни дървени уреда. Това е по силите само на големите майсторки, между които с право вече записваме името на най-младата абсолютна европейска шампионка тази година, заедно с Лили Игнатова, световната шампионка на лента от миналата година. В този турнир не за първи път Бянка ни показва, че зрее, все повече зрее и все повече се подготвя за трудната задача, която и предстои да изпълнява. Лидер на нашия национален отбор.